Скоро са се нанесли две сестри, семейство Михайлови. Те имали много караници между тях. Но нека да видим как върви наистина техното приятелство. Защото те се държат като приятели, а не сестри. Гледайте и ще разберете. И така след няколко часа се прибрала малката сестра, а голямата е чакала с голямо разочарование. Ти защо се прибираш толкова късно? Не може ли? Трябва да седа до 6 часа. Не. Ти нямаш право да ми говориш така. Не, имам напротив, ти трябваше да седиш тук. Защо? Ти си по-голямата. Седиш и тук, готви си. Мама каза да не се прибираш толкова късно. Мама, да виждаш тук някъде? Но ми звънна. Но ми звънна. Звъни си. Главата ти е звъннала. Не, напротив, твоята. Така малката сестра влязла в стаята си и били се скарали с голямата и така станало това. Ти какво се правиш? С кой си пишеш? Я дай телефона. Къде дай, че си пише? Я си ми дай телефона. Дай го, аз съм да ми го взима. Аз съм твоя сестра. Дай го. Ама не си ми шефка. Шефка съм ти. Дай го. Защо не ми дадеш твоя тогава? Ето ти го направо. Ето ти го, на. Чао, какво ще правиш? Ще го изядеш ли? Да, ще го изядам, тебе няма да те... Така малката сестра се правила, че спи и решила да избяга от голямата. Заспавай. Добре. Няма я. Къде? Ало, Моника. Да знаеш къде е Михайла? Не. И къде може да отишла? Не знам. Добре. Така след дълго Михаела решила да се прибере в къщи. Къде е телефона? Не те интересува. Това е моят телефон. Къде беше? Където си искам. Няма да ти го дам. Защо? Така. Не си ми шефка, дай ми го. Аз съм твоя сестра. И Така че аз съм отговорна за теб. Ако ти се случи нещо, мама на мен ще ми се скара. Аз се обадих на мама и ще й се обадя сега, защото си му взела телефон, че си изнасям и тук ще си живееш ти. Няма да се изнася. Дай ми телефона. Няма. Дай. Няма. Дай го. Няма. Дай ми го. Няма. Дай ми. Минало половин час, продължавали да се карат и накрая по-голямата сестра решила да даде телефона си. Няма да ти го дам. Ще ми го дадеш. Добре, къде отиваш? Изнасям се. Няма да се изнасяш. Изнасям се, казах Няма. ти. Минали 5 дни по-късно и Михаела решила да се върне. Михайло! Спри. Не искам да притесняваш приятелките ми. Спри. Аз те изнесох. Не съм при теб. Спри да дразниш приятелките ми. Не съм при тях. Ти просто не знаеш как да се държиш.
Стой, чекай! Махни се! Но малката сестра много и домачена за сестра й и решила да се прибере вкъщи. Съжалявам, че те нагрубих. Моля те, прости ми. Просто ми беше много гадно, като ми взе телефона. И ти се извинявам за държанието си. И така двете сестри се разбрали и останали дълго щастливи заедно с любов и мир и щастие.